Спика ли се, Алеша? Ама защо пикаш вътре? Ма защо пикаш вътре, бе, Алеша? Той не си разкопча панталоните. Засмърдя на пикня. Да, сега какво ще го зарежеме така, поне го ставим си легна. Еми даде ще го легна и... Изпика ли се, Алеша? Да те оставим ли си легнеш? Имам един проблем. Какъв? Напика се. Това е моята партия. Хубаво да е, ама, що се напика? Поне да си беше разкопчал гащите. Еди... Не дай така да говорите. О, дръж телефона. Алеша. Вземи да снимаш. Алеша, стани, бе. Вие си правите Поне шоу. ти падна. Това си е моя дом. Ама ние да те дигнем. Напикам, бе. Смеха. Не. Това е приятелството. Аре, хвани го, бе, аз снимам. Добре, бе, айде тук да се люснем от На леглото ли? майка му. Не, край, до тук. Абе, аре, спри, ти имаш... Добре, дръж малко. Дай на Емко, той. Не, Няма, аре. искам, не. Дай, ще дигнем ние. Ма той легнал на пикня. На леглото, аз може да пръснем. Че ме пипне. Не, бе, стига, бе, лигло. Ма защото ме пипна с пикнята, няма се с пикнята. Да, бе. Да. Сега там ли ще седиш? Тук искам да си спа, тук на душамето. Добре, да те дигнем, сега така ли ще лежиш на земята? Искам да викаш та Фелисия. Поне Да ме види. оправи ли се малко? Да, бе, горе-долу. Виждаме. Ма тебе какъв ти е проблем, дебелак? Еми, че си пиян и падаш. Да, Ще падне, да, ще паднеш, нека ще се удариш. ти, нали всичко изпихме? Да. И кога ще видим? Ето това бира. Някой Тук е малко бира. Пини си. Отвори уста, ще сипа. Че ти ще се улеш. Това са приятели. Пиеш ли? Дай ми. Бити майка. После то... Еми, защото аз ти давам да пиеш и ти се задави. После... Дай. Да, ще остава. Дай му пак, бе, дай му. Не, бе, стига, бе. Аре, дай да го дигнем, бе, брат. Алеша, да, те дигнем, искаш ли? Дръж телефона.